Калоян Калчев Димитров. И сега преминаваме към следващото вече много по-сериозното ниво. Това е Certificate of Advanced English. Това е сертификат, който ще помогне на много от вас, ако продължат образованието си извън България. Стефан Светославов Мартинов. Марина Кирилова Захария. Йоанна Стефанова Василионова. Виждаме. Гергана Асенова Лазарова. Весела Красимирова Георгиева. Никола Николаева Горанова. Момчил Орлинов Йорданов. Любомир Христов Джагаров. Митко Стоянов Луканов. Асен Лачезаров Бисеров. Габриела Красимирова Василева. Лиляна Красимирова Петкова. Любомира Красимирова Василева. Джулиана Боянова Георгиева. Илия Бориславов Петров. Димитър Николаев Калайджиев. Изабела Ивайлова Михова. Симона Димитрова Стоянова. Юлия Крумова Кошаревска. И пристъпваме към най-високия сертификат, за който казва, че човек носител на такъв сертификат, Certificate of Proficiency in English, владее английски като добре образован англичанин. Все пак ние сме българи, но нека този сертификат наистина да им донесе много успехи от тук нататък и в живота, в образованието, и положените грижи и усилия да ги полагат във всяко едно направление, които са от тук нататък. Proficiency Иван Владимиров Бакалов. Proficiency с A. Браво! Виктория Живкова Димитрова. Никол Николаев Кол. Ивайла Евгениева Пешева. И Жасмина Ангелова Тошкова. Това беше последният сертификат, раздаден на тази церемония. Разбира се, от тук нататък много
това ще имат нови сертификати. Пожелавам ви тези сертификати, освен по чужди езици, да бъдат и в много други направления и най-вече да получите добри сертификати в живота. Радваме се, че сме с вас. Радваме се, че с много от вас продължаваме от тук нататък. Знаете къде да ни намерите, а сега нека приключим официалната част и каним всички на арената. Както каза Оля, вече в неформална среда.